Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се от зала Владислав на комплект Черно море във Варна, за да проследим и второто по време на първия двобой от новия шампионат Националната лига по футзал между шампиона Варна Сити и цяло бял спортен екип и състава на Левски София. След 20 минути игра 2 на 1 за сините от столицата. Попадението отбелязаха в 4-та минута Юли Христов, в следващата атака играещия помощник на Левски Дани Несторов, а в 15-та Петър Петров намали на 1 на 2 начало на това второ полувреме. Аз съм Красимир Николов, а отново за вас ще коментира Симеон Христов. Какви са ти очакванията за това второ полувреме? От това, което видяхме през първата част, до последно според мен няма се знае победителя в боя. Ще се повторя, ако кажа, че проблемите на Левски ще дойдат от това, че 4 човека така трябва да изнесат, 4 полеви играчи трябва да изнесат тежестта на мача. Докато пък проблемите на Варна Сити са по-скоро от това, че отбора е за първи двобой. Само да проследим тази атака. Много неточно последно подаване на Светозар Табаков, ако не ме лъжи паметта, да, този играч. Хубав пробив на Добри Михайлов. Отбора на Варна Сити в този състав играе за първи път и може би това е така, ще им бъде най-големия проблем. Така казахме вече, че Левски по-дълга скамейка, но както и ти отбеляза, не от там равностойна и тежестта пада върху едни и същи футболисти. Сега... Много груба грешка на Денислав Димитров. Да, имаше нарушение, не виждам защо той трябва да реагира така, да реагира така, тъй като той първо към позициониране сбърка грубо, остави Светозар Табаков да го загърби, казал на футболен език, към вратата и след това го хвана с ръка. Даже ако бъде спазена е точката на закона, тук трябва да има и жълт картон. Жълт картон, да, не видяхме, но... Може да бъде показан, не е казано, че... Но процедурата, която изпълнява Илян Илиев, един от двамата рефери, на срещата, според мен няма да му покаже. Въпреки това, доста тежка ситуация сега, да видим как ще се възползват от нея сините. Ами, да, едно от интересните неща е, в момента се построи дълга стена, така наречената дълга стена. Цветомир Димитров се дръпна до гредата, за да запази. Премина тази опасност. Заучено положение. Се стигна до гол, да. Удар бе на номер 21. Отново Добри Михайлов бе този, който стреля, но в крайна сметка се измъкнаха от тази ситуация. Втора поредна грешка на опитния капитан на домакините Денислав Димитров. Ясно, че гори в играта, но разбира се, трябва да внимавате, тъй като малките камъчета обръщат колата и видяхме след две грешки. Все още Левски са напред в резултата, но както и ти казах, този динамичен и бърз спорт, камо ли пак един гол, не означава нищо. Вече предстоят ни много интересни моменти. Виждам, че резервите по-скоро са готови на Варна Сити, докато на Левски доста спокойни на резервната скамейка. Да, отбора на Варна Сити, което практикуват така големите, можем да ги похвалим. Тук мисля, че имат претенции за второ връщане към вратаря на Левски и втори път да играе с топката, той няма право. Но честно да си призная, аз не следих играта и не знам дали имат основания за това. Да, бърно спорваха, но в крайна сметка съдиите Илиян Илиев и Стоян Димитров не реагираха. Припомням, че делегат на тази среща е Пламен Хаджийски от Зоналния съвет на Българския футболен съюз. Да, един от хората, които са и в комисията. Той в интерес на истината, Пламен Хаджийски е заместник-председател на комисията по плажен футбол и секретар на тази по футзала към футболния съюз. Така е една от личностите, от които зависи този спор до страната. Сега отново основната четворка на сините. Дани Несторов, играещия помощник треньор с номер 23. Почти непочиващия си Светозар Табаков, който доста време изкарва на терена и не само той, както и 14 Юли Христов. Светозар Табаков игра миналата година в отбора на Черно море МАК. Юли Христов мисля, че игра в отбора на или на УНСС, или на ЦСКА. Ще излъжа. Мисля, че в ЦСКА беше. Да. Дани Несторов пък игра в отбора на Варна Сити. Така че виждате, че в отбора на Левски на практика в момента на игрището са изцяло нови като
като, като състезатели на хора. В момента в залата влязаха и двамата ни международни рефери, Калян Кирилов и Траян Инчев, които явно като нас ще наблюдават днешните срещи и не са получили наряд за двубоите. За сметка на това няма да кажем с какво са се обзавели в момента, но те ще наблюдават двубой, имат право да релаксират. Три минути от началото на това второ полувреме между Варна Сити и Левски София. 1-2 продължава да бъде резултата. Така, би казал, ниска резултатност, макар и за първи двубой. Били сме свидетели на доста по атрактивни и зрелищни сблъсъци, но в първи кръг може би проучим. В интерес на истината е в световен мащаб тенденцията за това, което беше преди 10 години в футзала за много голове, много падна. И то има обяснение, тъй като отборите са, особено в европейски световен мащаб, са вече много подготвени и тактически, и физически. И това нещо страшно много така повишава нивото, успорваността на двобоите и пада резултатността. Като цяло наистина се забелязва сериозна тенденция за по-малко попадение. Значи можем да кажем, че са част от новите тенденции. Сега поредна смяна. Петър Петров за Варна Сити, доста изнервен. Виждам, че напуска игрището Николай Иванов. Малко ще се по-успокои. Винаги нервите не са най-добрия съветник. Ами направи едно нарушение, което според мен беше излишно. Добра техника остана сега на Валентин Василев. Опитват различни варианти домакините да стигнат до изравнително попадение. Добре се групирали обаче пак гости от Левски. Интересно е дали с напредване на времето, игровото време до края на срещата, отбора на Варна Сити ще прибегне до това да замени. Да рискува. Да замени Илиян Илиев с полеви състезател и да се разиграват в предно поле петима. Това е една от така практика, която те много често практикуваха преди трансформациите в отбора си, така че старши треньор Димитър Кръстев може и да прибегне към нея, може би в заключителните 5-7 минути на добър. Сега да видим какво заучено тук може да демонстрират. Отново е за ляв крак, те върнаха Николай Иванов на площадката. Точно с идеята да нанесе удар. И отново излиза, както виждате. Точно затова се върна на игрището. Но не се получи замисъл на отбора на Варна Сити. Не се разбраха състезателя с номер 4 и състезателя с номер 15 в отбора на Варна Сити. Така, лека рукада в състава на Левски. Виждаме Теодор Найденов в терцата. Много да на предни позиции. Той се изявява като така една позиция, която като пилот. Да, много култова в футзала, макар че отново ще намеся така отборите от по-сериозно европейско и световно ниво. Там тази позиция доста вече не е с тези функции. Като цяло тактиката в нападение е 4-0 с много движение и се стига до ситуация, в която някой да остане пивот, но не е както в случая беше така статично да стои да чака около 9-10 метър в предно поле топката. Еми, да, имаме какво да учим определено. По-много имаме какво да учим, но пък от друга страна, аз пак казвам и в началото на нашия коментар го казах, но мисля, че 6 отбора, участници в Националната лига по футзал са изключително амбицирани и работят за да повишават нивото си. Да, както и ти каза, надявам се възвършването на формулата с плейофи да запази интригата до последния кръг, да няма предварително ясни места и кой за какво се бори и играе. Още няколко смени сега виждаме поредна. Този път състава на домакините Валентин Василев да смени Цветомир Димитров. Опитва се Димитър Кръстев в различни варианти с смени да така понакъса играта на съперника. Аз пък оставам с впечатление, че Левски, след като така силното начало, не е толкова агресивен в фаза атака. Задоволяват се само с разиграване. Ами, те имаха
две или три, ако не ме лъжи по две, или две положения със сигурност много хубави, просто не ги изиграха както изиграха първите си ситуации, в които стигнаха и до попадение. Сега един сблъсък би казал нищо особено, просто прекалено се преекспонират нещата. Нарушение сега Дана Жиев от Левски с номер 6 се хвана за крака. Петров бе близко до него. Илиан Илиев от Сърби, мисля, че правилно нарушение в полза на Левски. Да, имаше. Няма нужда от... От двубоя е изключително коректен. Похвали за двата отбора, така че тези искри, кавички казано, са излишни. Видях сега, че Айдън Ариф показа бедрения си мускул, контузия и затова може би и не загрява. Така че колкото е рехава скамейката, виждам, че и Бойко Косев недоволства от трибуните. При наличието на 6 човека в залата, гласа на Бойко Косев става като се носи с мегафон, така че... Преживява и той. Характерна черта на Бойко е именно тази висока темперамент. Висок темперамент, който има. Аз смятам, че в много случаи той е полезен и младите футзалисти е хубаво да вземат този жар, който има. И... Обелязвам един много хубав удар на Мирослав Данаджиев, който мина сантиметри по преградата. Да, и... Нямаше видимост. Никаква видимост. Ако беше в рамката, това ще е сигурен гол, тъй като Илиан Илиев не виждаше добре ситуацията пред себе си. Здрава битка там между Василев и Табаков. Номер 16 от отбора на Варна Сити. Това е Валентин Василев, да. Доста здрав физически. Добре да кажем здрав физически, но ще направи много груба грешка. Според мен е изключително изморен и е редно да бъде заменен. Все пак успя да минимализира загубите там, да спре върхнитащия Табаков. Най-вероятно ще бъде сменен скоро. 7 минути от началото на това второ полувреме, без промяна в резултата, 2 на 1 за Левски София. Правим впечатление, че двата отбора изключително свалиха нивото на игра, което не знам дали е само заради липса на подготовка, но много падна много нивото. Грешки, да. Много падна нивото и много грешки започнаха да се допускат. Предполагам, че треньорите на двата щаба ще започнат с по-чести смени, за да задържат тази някаква свежест все още в заключителните минути. Да, може би пък така са направили своята подготовка, че да бъдат в пикова форма, като в разгара на шампионата, но мисля, че ако загубят началото няколко срещи, трудно се това се наваксва. Ами... До последно явно имало рукави, така че нови играчи... От 6 отбора 4 ще играят плейофи, това, което говорихме по-рано в нашия разговор. Според мен... Аз не искам да подценявам отбора на ФК Русия, но мисля, че все още не е една... Това не бъда спори с най-добрите. Не съм ги наблюдавал. Аз също, но... Как изглеждат, пак казвам съвсем приятелски. Поддържам контакти с някои от момчетата, които играят и плажен футбол. И знам, че влагат усърдие и желание, така че не бива да бъдат подценяни. Точно така, да. Надявам се да бъдат приятна изненада. Мисълта ми беше в посока, че от 6 отбора 4 ще играят плейофи. И в тази връзка една загуба в началото в никакъв случай нищо няма да означава. Точно както и ти каза, има 4 завъртания, 2 домакинства, 2 гостувания. 20 срещи ще бъде редовния сезон за всеки отбор, така че мисля, че достатъчно възможности ще има за това да бъде поправена дори 1, 2 и 3 загуби. Така е, да, наистина със сигурност ще видим най-доброто. Надявам се и Русия да също да покажат. Вие с колко камери излъчвате, ако не с 4? С 4 камери, може едната да насочите специално към Бойко Косев, тъй като... Точно към него е насочено, между другото. Мисля, че в някой период среща ще бъде по-интересно какво се случва там. Сега един много силен удар, право в обсега на Илиан Илиев. Колегата, между другото, беше обърната към другата част на трибуните. Сега точно чухме няколко така могъщи така, възгласа на Бойко Косев и вече е към него, но той пък като видя камерата и спря да дава указания. Не съм много сигурен, че затиши пред буря, казваш. Това е причината изобщо, ако е спрял.
Да виждам, че спокойно наблюдава поне от тук за сега. И ми дядя, тази топката излезе 30 секунди вънка и той затова се е по-успокоил малко. Така, вече сме наближаваме и средата. Сега възможност една грешка тук на Данаджиев. Въпреки това успя по някакъв начин да запази владението, но сцената на нарушение скочиха веднага бурно от щаба на Варна Сити. Мисля, че не е отсъдено нарушение, а не пряк свободен удар, което не се акумулира в броя на нарушенията за полувремето. Ако зрителите не знаят, всички преки свободни удари се акумулират и след петия всеки следващ се изпълнява. Така наречената дълга дуспа, но... Тя така се и казва, да. Тъй като се изпълнява от 9-я метър, а не от 10-я метър, а не от 6-я. Или по-напред, ако нарушението, за което е, разбира се, отсъден всеки следващ фал, е по-напред от 10-я метър, играчът има право да избере позицията, от която ще стреля. Аз не виждам тук на таблото колко са нарушения. 2-2 са... Трудно може да стигне, но пък... Не, въобще не е трудно. Това също е нещо, което не е предсказуемо. Аз съм наблюдавал много срещи, в които първоначално първите 2-3 минути има 4 фала и после изобщо не се стига до 5 или обратното, стига почти до края вървят малко нарушенията и в последните 2-3 минути стават нарушения. Това зависи от резултата, от характера и остротата на срещата, но пък, както и ти каза, в тази среща по-скоро е по-малко вероятно да се стигне до 5 фала, въпреки че в момента Варна Сити направиха своя трети. Така, Николай Иванов наистина е много превъзбуден, явно доста често трябва да се почува, по-емоционален е, трябва да внимава наистина, реагира бурно и срещу отсъждането на Стоян Димитров. И първият фал, който направи, не беше от... Този фал по-скоро трябваше да се опита да догони играча, който се откъсваше, имаше достатъчно и пространство и време, но... Опита се да посегне и затова се случи да стигна до нарушение. Да, доста неточен удар на Борислав Борисов. Сега също много перспективен пас за никой. След това центриране на Цотомир Димитров. Много грешки, както вече за втори път. И то ни преизвикани. И в двата отбора и накъсаха. Сега възможност за Варна Сити. Отново много добро заставане на вратаря Тодор Малинов. И обратно от другата страна. Илиан Илиев пак страхотна игра на Илиан Илиев. Тръгваме напред, ето виж как се устреми. Само че тук съдиите правят една много груба грешка. Не му избориха 4 секунди. И обаче пък свириха нарушение срещу него, което Илиан Илиев е оставил авантаж, въпреки че не го показа с ръце. Но по-скоро според мен тук имаше един тънък момент, че Илиан има право да играе 4 секунди с топката. А те бяха повече, мисля. Ами според мен повече. Все пак двамата серии, мисля, че внимателно следят играта, така че се надяваме да се отсъдили правилно. Вече минахме и... Аз мисля, че делегата на среща е много добре запознат с правилата в футзала и според мен разбора след на края на двубоя той се записва и според мен ще обърне внимание на тези наистина дребни неточности, които се допускат, но те са нормални. Да, не, все не е пак нещо. Да не влияят на резултата. Да, абсолютно. Всичко е в абсолютно нормално. Да, виждам, че вече отбора на УНСС отива вече така да се подготвя за следващия двубой. Също правят и състава на Черноморе Мания, които далеч по-рано взеха това решение. Има още така, 55 минути до началото на този двубой. Така че след края на тази среща ще имате кратка пауза за отдих, уважаеми зрители, и точно в 20 часа започва вторият двубой, както вие насвира и колегата Симеон Христов. Много интересен се очаква да бъде между два от най-стойностите отбори. Сега обаче да проследим и 2-2. Именно Николай Иванов е този, който изравнява резултата след толкова наистина емоции, които вложи той в тази 31-ва минута. Възстановява равенството, така че със сигурност много интересни последни 9 минути на този двубой. Както си я очакваше, разбира се. Да, и веднага отбора на Левски върна на площадката. Първата четворка, да. Четворката, която започна и това основните играчи на отбора. С надеждата, аз според мен мисля, че специално Дани Рестов едва ли ще напусне до края на игрището полето. Ако разбира се, не се случи нещо и не поведат с много голове.
Поразстрои се играта на сините? Ами, по-скоро аз смятам, че определено като изключим първите 3-4 минути на двубоя, мисля, че отбора на Варна Сити категорично е по-добре в двубоя, без да обиждам отбора на Левски в никой случай. Мисля, че просто те се възползваха по най-добрия начин от това, че пак казвам, за първи двубой са в такава формация и селекцията на Варна Сити, и това им помогна да вкарат два гола, но смятам, че след това отбора на организацията на... Тук между другото направиха много хубава комбинация. Съвсем малко не стигна. Много хубава комбинация направиха. Дани Несторов, мога да предположа, че в момента прави забележка на съотборника си, че не е трябвало да отиграе топката с едно докосване, а да я плъзне с ходилото на обувката си и тогава да последва пас. Сега Тодор Малинов, стража на Левски, има претенции за нарушение срещу него. Имаше бе закачен лекичко. И малко бурно, обаче си потърси правата и получава жълт картон от Илиян Илиев. Мисля, че напълно заслужено. Да. Мога да похваля рефера Илиян Илиев за реакцията, за body language-а, който показа в ситуацията, за решението, което взе, така че само похвали. Ими нормално е да има повече адреналин, първи матч, но... Ими когато водиш 2 на 0 и ти изравина с 2 на 2, нормално е да се поизнервиш малко. Много поредна добра намеса на Тодор Малинов, вратар на Левски, много удари отрази той. Сега е важно кое от двата отбора е съхранил повече физически сили за тези финални минути. Има по-равностойна дълга скамейка, резервна. Трудно ще стане там, тъй като е много добре затворен. Юли Христов към Несторов. Той е човек, който ще измисли нещо. Сега много опасен удар. Внимаваше Илиян Илиев. Според мен топката излизаше в аут, но Илиян нямаше как да я остави, така че се намеси. Отново играч на земята от домакините Валентин Василев. Доктор Кьосев, виждаме, че е отново готов да замрази ситуацията. Но в случая тя е на такова място, че няма как да бъде използвана. Няма нищо сериозно в крайна сметка. Там поредица от карамболи, рикошети и нарушение на състезателя на Табаков. Да, подходи малко по-агресивно. Правим впечатление, че така доста висок стърчи, поне с една глава от останалите състезатели на терена. Ето това е Василев. С нетипична, така бих казал, структура за състезател по футзал. Отбора на Левски се опитва да пресира и да излиза така високо. Сега добър авантаж, мисля, че тук и Стоян Димитров. И се стига до пето нарушение за отбора на Левски, както казахме и както говорихме с теб. Видя, че е много бързо на опревъргане. Колко бързо. Така че вероятността да видим дълга дуспа при... Се увеличава, да, 7 минути и 30 секунди. При нивото на игра и при тези уморени играчи се увеличава доста. Много изненадващо опълнен диагонален шут на капитана Димитров. Да, няколко зрители в залата се излагаха, като топката влезе в полето, тъй като наистина беше доста силна. Мреждълно от вашата страна. Наставника Димитър Кръстев е доста нервен, почти не е сядал през втората част. За разлика от колегата си Ники Михов, който много спокойно се наблюдава добра на пейката. Доста са опасни тези рикошети. Крайна сметка и двата отбора бързат, никой... Има изключително много време до края на срещата. 7 минути и половина могат да влязат още 4 попадения, така че... Според мен ще се надлъгват. И според мен и равният резултат може би е влизал в плановете. Сега обаче възможност... Прекалено рано е да се мисли за...
Ще успеят ли? И буквално от гол линията Юли Христов изпревари Димитров. Прекрасна възможност за шампионите от Варна Сити в тази 33-та минута. Но... страхотна възможност пропиляха играчите на Варна Сити. Но Юли Христов много добре се ориентира в ситуацията и изчисти от гол линията. Излишни са тези реплики на Денислав Димитров към рефера Илиян Лев. Първо той показа глупа, Денислав не постави топката на главия доста по-напред, така че резонно бе отсъдено обратно. Да, интересни 6 минути и половина ни очакват до края. Сега виждаме, че топката Ивайло Маринов ще си да прибере. Дори така мълчуганите се загледали в двобоя. Колкото и да предстоят още поне 6 минути, поне според те получава ли се така интересен двобой за началото на първенството? Да, да. Двобой е доста интересен. Двуостър е. Мисля, че се струва да се наблюдава. Надявам се и повече зрители на B1B да го наблюдават. А пак казвам, надявам се и от следващия двобой, а и от утре нататък далеч повече хора да посещават залите в Варна, София и Руси. Да, особено след реновирането тук зала Владислав с ново осветление и отопление. Надявам се да го забележим и него, като започнат така по-студените месеци. Сега обаче да проследим възможност за контра на Дани Несторов. Сбърка и тук мисля, че топката бе избита. Много амбициран е Николай Иванов. Справим впечатление, че отбора на Варна Сити като цяло е според мен малко по-грамотния, но пък много задържа топката Дани Несторов. Желанието си наистина да той да бъде човекът, който да вземе така важното решение в нападение. Ето сега отново възможност. Както се казва, пече се гола в една от двете врати. Да. Двата отбора се поумориха и... тук отново се хвърлиха на шпагати двамата. Не успяха. Добри Михайлов бе в синьо, който можеше да... нямат сили играчи на Варна Сити да прилядат нападение и ще по-успокоят ситуацията. Да, и ще може би смяна, да, точно така. Диан Стоянов на четвърти се появява. Излиза и капитана, на негово място Василев. Да, физическата подготовка тук явно ще бъде... еми, тези последни 5 минути са изключително тежки. Отново прекрасен шпагат на вратаря и тук отлично изпълнение. Отново Николай Иванов в тази 35-та минута прави резултата 3-2 в полза на Варна Сити. Тай малко ще има за отбора на Левски. От 0-2, 3-2, похвално. Да, да, много похвално и Николай Иванов се превръща в героя за Варна Сити към този момент. Да видим сега какъв ще бъде, дали ще има отговор изобщо от страна на Левски. Варианта според мен е да се опитат с пети поливи да разиграят и да стигнат до попадение, но честно казано това, което опитаха през първата част, но да кажем, че те там беше с идеята да задържат топката, не се получаваше много. Да видим какво решение ще вземат от щаба на Левски. А отново се чува рупора или мегафона, както казват в лицето на Марко Косев. Предполагам, че сега вече трябва малко да се кротне все пак. Точно обратното ще се случи, ако трябва да прогнозирам, защото ако заиграят с пети поливи в отбора на Левски, според мен е напътствията, които той ще дава от трибуната, ще зачистят и ще бъдат с много още по-висок тон. Да видим сега, доста усърдно чертая Николай Михов, наставникът на сините, схеми. Ами най-вероятно ще опитат с пети поливи и според мен им чертая това. Когато се играе с пети поливи, постройката в нападение е да се стигне до ситуация, в която да има завършващ удар и предполагам, че се е опитал да им покаже какво трябва да се направи, за да се стигне точно до тази ситуация и откъде да бъде удара. Отново първата четворка на сините.
Ми да, ето, много напред се включи Тодор Малинов. Те имат опцията всъщност действащия вратар да бъде част от... Така, явно добре се справя и с... Да, играе добре с крака. И браво. Прекрасно положение тук. Светозар Табаков бе изведен отлично, но пропусна идеална възможност да издърпне резултата. Да, пропуснаха възможността да вкарат гол. Явно това е чертал Ники Михов, успяха да го претворят. Сега много дълъг пас, успя да намери Василев. Трябва да издържи играча на Варна Сити, ако искат в момента. Сгреши обаче много бързо. Може би ще изчакат отново. Да, мисля, че се оказах прав за бъде. Абсолютно, да. Вече и прав и ръкомаха. Мисля, че го виждат нашите зрители. А, за съжаление, дуспа, тъй като имаше игра с ръка. Тук ядосва се... Кой бе човека? Ники Иванов. Той е главният герой от последните минути. Бележи голове. Сега обаче е за негов мал шанс. Еми, така е. Случва се и такива. Ядосва се, но няма как дуспа за Левски. Страшно интересно решение. Мисля, че Тодор Малинов ще изпълни дуспата. Да, ето това наистина. Не е толкова често да среща на практика в... Ето, поздрав сега между двамата вратари, най-вероятно той. Ими, явно е добър изпълнител. Много интересен момент, уважаеми зрители, 4 минути и 20 секунди. Ами доста ключов момент. Двамата вратари, един също друг. Малинов изпълнява и Лен Илиев ще се опита да спаси. Тесно, че ако е спаси... Внимание! Шут и... Не видях дали отрази или топът си беше фаул. Не, изобщо не попадна в очертанията на вратата. Много рисковано решение. Втора много сериозна, изключително сериозна възможност стърваха играчите на Левски. Мисля, че това нещо вече така натежава доста и може би ще им края на срещата ще може да съжаляват за тези си пропуски. Така си мисля, че може би Дани Несторов като най-опитен в такъв решаващ момент. Така си мисля това. Като треньор на аматьорски отбор, без да бъда категоричен, смятам, че не бива да се правят такива сравнения по проста причина, че мисля, че няма играч, който да не е изтървал. Да, разбира се. Да. След като са взели това решение, мисля, че Тодор Малинов най-вероятно е вкарвал голови от дуспа. Отново тръгна Малинов напред. Несторов в ролята на плеймейкър. Ако влезе гол за отбора на Левски, ми се струва, че Бойко Косев най-вероятно ще нахуе долу на игрището. Тъй като в момента на пътствията, които дава, са много правилни. Не искам да влизам въпрос, в по-голяма да конкретика, но явно не го чуват. Доста зачервен ми се вижда. Играч, вратарят няма право да играе втори път в собственото си поле и той точно това им казва, че е хубаво да е по-агресивничко, когато изнася топката да го бият. Ако стигнат, разбира се, до предно поле, тогава няма проблем да бъдат позиционирани в формацията, в която са в момента, но преди да стигне топката до там, трябва да има агресия и той точно това подсказва на играчите си. Така както се казваше, трябва да си играе и съкъл. Не се мисли, но тук сега емоциите взимат връх. Възможно сега за Левски отлично и да, ето. 3 на 3. Ето, точно това, за съжаление, се стигна, за съжаление на Варна Сити, разбира се, се стигна до попадение в тяхната врата. Мисля, че не мисля, ми 21 номер, Добри Михайлов бе този. Не, да, 21 номер, Добри Михайлов. Михайлов 3 на 3 в 37 минута. Има много време, въобще. Да. Но... Ние казахме в един момент при 2 на 1, ти коментира, че ниска резултат. Ето виждаш, че влязаха нови 3 гола и резултатността 3 на 3 не е толкова ниска. Интересен, наистина хубав, интересен двобой, който предстои да видим завършика. Наистина очертава се драматичен завършик. Плюс това, да не забравяме, че отбора на Левски има 5 нарушения, така че след малко... Да, и там се пече изненада.
Не изненада, но да видим дали ще успеят. Тук Петър Петров можеше малко по-умно да изиграе тази ситуация и да си спроси така наречения шести фал, тъй като той играча на Левски му посегна и само трябваше... А, не. И сега ще има... Сега ще има дълга дуспа. Да. Тук мисля, че е без коментар, абсолютно безапелационно. Не, трябва. Няма да се наемам с коментар дали има скочка или няма да скамейката на Левски, нормално, разбираемо, 2 минути и 30 секунди преди края. След като рефер е осъдил нарушение, значи има такова. Точно така, 2 минути и 30 секунди преди края има възможност Николай Иванов да се превърне в главния действащ герой или... Ами, да видим обаче. Ако вкараш ти трети гол, така че при всяко положение ще бъде главния. Каква засилка до центъра? Но пък Малинов показва много добри прояви в момента, да видим. Много силен удари Малинов Иванов. И стига до гол. Събуди се и публиката тук в залата. 4-3 за Варна Сити. 2 минути и 30 секунди до края. Наистина драма тук в зала Владислав. Вижте къде отива Бойко Косев. Сега консултации с... А точно зад скамейката. Мисля, че ще го послуша Димитър Кръстев. Той, Бойко Косев, подказва да вземе тайм-аут, само че в момента не може да бъде взет такъв, тъй като топката е в притежание на Левски. А пък Димитър Кръстев му каза, че така или иначе е планирал да вземе тайм-аут, когато топката влезе в владение. Само да не се го каже късно. Сега отново отличен тук елегантно спира на Дани Несторов, но добра намеса тук на Илия Илиев със шпагат да отбележим. Естина, инфарктни последни минути на този първи двобой от Националната лига по футзал. Тук пита се Ники Иванов с неудобния му десен крак. Оживи се тук. Ще имат още 2-3 атаки на разположение. Не, повече от 2-3 грешки, извинявам се. За да се опитат да изравнят резултата Левски, но мисля, че този път така организацията в защита на Варна Сити е по-добра и ще им е по-трудно прямо първия път, когато изравниха, да стигнат до победа. Ако приключи така, според теб заслужено ли ще завърши този двобой? Аз смятам, че като цяло двобоя беше по-скоро равностоен, но пък от друга страна отбора на Варна Сити, както казах и в по-рано, доста по-умело и доста по-добре, особено след като получи първите два гола, изигра срещата. Ето го така наречено. И няма да е незаслужен, но ако спечелят, те са на изключително близко до това. Все пак, минута и 19, както ти казвам, много работи много да се случат. Да видим сега какво ще бъде припъл. В притежание на Варна Сити, ако успеят да издържат поне 30 секунди, мисля, че в оставащи 50 до края на срещата ще им е много трудно на Левски да направят повече от така едно сериозно разиграване. Отново Николай Михов, наставника на сините, черта и схеми. Да видим доколко ще се окажат ефикасните. То е ясно кои ще продължат. Дани Несторов, както ти познаваш, ще изкара до края двобоя. Прекрасна подготовка също и Светозар Табаков. Мирослав Данаджиев, да видим кой ще е четвъртия. 20-ти голмайстор преди малко, Добри Михайлов. Така че предстоят ни много интересни 80 секунди. Варна Сити 4, Левски София 3. Малко повече от минута до края на този интересен първи двобой от новия шампионат на Националната лига по футзал. Имам оговорка с двамата треньори, така че ще оставя на Симеон Христов след последния сирийски сигнал да анализира и да обобщи. Сега прекрасна възможност отново за Николай Иванов и невероятен рефлекс на Тодор Малинов от упор буквално, макар че бе право в него, но от толкова близко разстояние наистина много добра реакция от стража на Левски, който бих казал запази и интригата ще я запази до края. Много силни изяви на вратаря Тодор Малинов, но с трите си обелязани гола. Изключително. Да, сега отново той. Тук, въпреки че получиха, викаха отвън да запази топката. И двамата треньори са... По-правилно беше от корнера да върне върнат топката на вратаря, но
не да се стига до това да я дадат толкова лесно в притежение на Левски. От друга страна пък отбора на Левски ще има възможност, както казах, около минута още да направи разиграване и да се стигне до завършващ удар евентуално. Добре се комплектували в защита обаче Варна Сити. Сега възможност, тук добра техника и ето го попадението. 4 на 3, 40 секунди преди края. 4 на 4, да, прощавайте. Отново добри Михайлов. Втори негов гол, ами като не вкараш, ще ти вкарат, така гласи истината. Ами аз за съжаление на Варна Сити се оказах лош пророк. Те имаха ъглов преди около 20 секунди. И ако състезателя, който го изпълни, беше подал, тъй като имаше тая възможност дълбоко в собствената си половина, да задържат топката малко, да я поуспокоят, поне да се опитат да я поуспокоят, съм сигурен, че Левски в последните 30 секунди нямаше да успее да организира толкова лесна атака. А сега дори може да стигне до полема, брат. Опитват с пети полеви да стигнат до... Да, към високия Табаков, но и на него му бе висока топката. 25 секунди до края. Наистина инфарктни финални секунди. Много инфарктни, което пък от друга страна е хубаво за зрителите, които са... Ето отново Малинов. Наблюдават срещата. Така, и аз бих се съгласил с тебе, че така, незаслужено ще е някой отбор от двата, далека всичко от себе си, много моменти да загуби този двобой, като че най... Така логичният би бил равния резултат, макар че и двата тима ще съжаляват за пропусната победа. Според да, наистина си прав. Подкрепям това, което казваш. Мисля, че и двата отбора може да съжаляват, ако отбора от мача завърши наравно. Тук сега претенции за нарушение. 2 секунди само до края. Жълт картон ще видим сега за Табаков. Мисля, че няма време за повече. И края на двобоя. Или имаше ли сигнал? Не. Това е всичко. Първият двубой от Националната лига по футзал. Отборите на Варна Сити и Левски София завършиха наравно 4 на 4. А сега отивам на терена да взема мненията на двамата треньори. Давам думата за финален анализ на Симеон Христов. Благодаря. Финалният анализ, мисля, че двубоят между Варна Сити и Левски даде така едно прилично добро начало на настоящия сезон по футзал в България. Пожелавам успех на всички участници, здраве и наистина шампионата да се превърне в възможно най-интересния. Благодаря. До мен е наставникът на Левски София Николай Миков. Господин Миков, 4 на 4, голяма драма. От резултата едва ли си доволен от играта? Ами, по принцип и от двете не съм доволен. И от резултата, и от играта. Но... Все пак първи матч. Точно това щях да кажа. На фона на това, че е първи матч, ние имаме на практика на половината нов отбор. Първа го сглобяваме, така че е нормално и закономерно. Радващото е, че стана хубав интересен матч за зрителите, като уводен матч за новото първенство, дано така върват и другите матчове, за да може да е интересен, да привличаме хората да дойдат да гледат този атрактивен спорт. Имате и доста положение. Щеше ли да бъде незаслужено някой от двата отбора, ако беше победил? Ами и те имаха, и ние имахме, така че да, ако бяхме си вкарали положението, можеше да победим. Те също имаха, така че за мен е справедливо. Равният резултат е справедлив. Какви амбиции си поставяте за Левски в новото първенство, макар че е твърде рано още? Ами този въпрос мисля, че е излишен. Левски винаги играе за победа, винаги за първо място, така че както винаги, така и сега нашата цел е да станем първи и вземем шампионата. Пожелавам ви го, благодаря. Предстои матч утре, все пак да не забравяме, още един двобой. Отново ли за победа? Или излишен въпрос? Разбира се, излишно е да се коментира. Приятно възстановяване на отборът на Левски. Сега очаквам тук до мен да застане и наставникът на Варна Сити, Димитър Кръстев. До мен вече е наставникът на шампиона Варна Сити Димитър Кръстев. Господин Кръстев, 4 на 4, голяма драма в началото. От резултат, от игра, доволен ли сте? По принцип за първи матч, задоволително представяне на нашия отбор. И двата отбора трябва да отбележим, че са с млади състави, обиграваме ни футболистите, така че
Можехме да бием, можехме да паднем. Това е играта, затова е интересна, защото не се знае до последно какво ще се случи и кой ще е победител от тази игра. С оглед на развитието на мача 0 на 2, 4 на 3, 4 на 4, по-скоро доволен ли сте? Загубихте ли или спечелихте? Като цяло съм доволен от момчетата. Те са резервна скамейка. Да, по принцип имахме и двама контузини. Второто по време двама играчи не можаха да участват в играта. Видяхме си грешките, мисля, че за напред ще ги изчистим и ще бъдем по-силни и по-добри за следващите мачове. След броени часове буквално предстои втори матч срещу друг силен столичен отбор УНИЦС. Предполагам, ще ги наблюдавате внимателно сега. Абсолютно, да. Ще вземем и така забележки по тяхното поведение и утре надявам се да излезем, ще играем за победа. Каква е целта на Варна Сити? Има ли смисъл да ви питам? По принцип, първия полусезон е да обиграем състава и да дадем шанс на момчета да натрупат опит, последствие да надградим и да се борим за шампионска титла. Благодаря, пожелавам ви успех. Това беше Димитър Кръстев. Оставам ги да си почуват. Така, уважаеми зрители на BOMB Action TV, в първия добой от новото първенство на Национална лига по футзал, шампиона Варна Сити Левски София завършиха наравно 4 на 4, а след кратка пауза от 20 часа ще проследим и вторият двобой на живо тук от зала Владислав между отборите на Черноморе Мания и УНЦС. Thank you.